На 7 март в община Пирдоп се проведе регулярната среща на ръководството с местните медии. На срещата кметът Ангел Геров сподели за ремонтите и подобренията на хижа Паскал през последните месеци и предстоящите такива. Стана ясно, че преди броени дни са монтирани фотоволтаични панели за производство на ток за хижата и планинският дом вече е обезпечен с ефтино електричество, за което кметът благодари на помощниците си. Знаете, че на хижа Паскал няма електрозахранване. 90-те години беше ликвидирано. И тъй като имаме проблем с производството на електрическа енергия, закупихме фотоволтаични панели, 6 броя, които са по 500 вата всеки един панел. Предвид студеното време и атмосферните условия на хижата, които така са не много благоприятни, се забавихме с това изграждане в тези студени дни, но тази събота и неделя, понеже времето беше подходящо, с едни момчета, на които действително мога да им кажа едно голямо благодаря за това, че отделиха от времето си и вместо да си почиват в къщи или да каквото искат да правят, 2 дена бяха на хижата, заедно с тях ги монтирахме 6-те панела, които са общо 3 киловата и вече имаме производство на електрическа енергия, която на този етап захранва цялата хижа. Има закупени акумулатори, които съхраняват енергията за през нощта и хижата вече е обезпечена с електричество, защото до момента това ставаше посредством един бензинов генератор и харчихме безумни средства, за да има ток на хижата, което не беше недопустимо. Имаме един много сериозен проблем, тъй като искаме да направим и водната турбина да произвежда и тя електроенергия, не можем да достигнем параметрите на турбината, за да произвежда толкова електричество, с което да може да захранва батериите. Тъй като знаете, че при едно мъгливо време или дъждовно фотоволтаиците не произвеждат електроенергия и идеята е в такива дни да работи водното и да зарежда батериите. Геров сподели още, че преди няколко месеца с подкрепата на медодобивната компания е основно ремонтирана терасата на хижата. По думите му същата е била силно компрометирана и опасна. През есента на изминалата година, през партньорската програма с Аурубис, беше бутната терасата на хижата и беше направена нова тераса, защото и беше възстановена тя. Нищо по-различно, габаритите на терасата са абсолютно същите, каквито бяха. Просто се разруши се и се направи нова, защото имаше опасност в тази зима някой човек, стъпвайки, да пропадне, просто терасата да падне на земята. Беше компрометирана до неузнаваемост в годините. Нещата бяха станали много зле. Кметът Геров сподели още и за наближаващия пролетен празник на Пирдоп, който ежегодно се провежда през март в местността Борова гора. Тази година празникът е насрочен за 25 март при условие, че времето е благосклонно и позволи това. Следиме какво ще бъде времето. Ако е дъждовно, не се получава празника и за съжаление тази година, ако не успееме на 25 март да го направиме, на следващата седмица са изборите и то губи си смисъла. Така че да се надяваме, че на 25-ти, поне в дългосрочните прогнози, го дават да бъде 15 градуса, което е перфектно за тази цел.
ние си правиме подготовката, но ще го обявим, ще обявиме празника, може би седмицата преди 25-ти, за да имаме по-ясна представа какво ще бъде времето. Като говори за празници, кметът Геров използва възможността чрез медиите да поздрави всички дами с Международния ден на жената, 8 март, и да им пожелае да бъдат все така усмихнати и сърдечни.